Уважаеми дами и господа, относно как бях манипулиран последните 2-3 години с моите оплаквания, от 15 000 човека, още 45 000 законодателно са закупчани за 25-35 години, за публичен човек от Америка, от Русия и от Брюксел, от Европейския съюз на територията на София, с всички останали съучастници за последните 3-4 години без право на обжалване и на милост. Това, което мога ви кажа, но това е косвено, ако ми причинят лека телесна повреда на мозъка заради и тялото ми заради не поправки. Аз съм такъв кандидат, прокурор, убиец икономически, да не излязат повече на територията на жилищата корпорация, където живея, по принцип, а децата под 18 години ще влязат за отглеждане според възможности на законодателно се конфискуват абсолютно всички жилища и найеми и така нататък за опит за непредумишлено убийство моето, без да се сменя самоличността и без да се сменя другата жертва, или по-скоро аз съм жертвата, но същевременно 45 000 до 450 000 човека на територията на България, закупчани. В тази ситуация от 5 до 10, 15, 20, 25, 30, 35, 45 години, без излизане и с лечение в неврология и така нататък в цяла България, за пътната безопасност да се справят прокурори по изкуствен начин проблеми после жертви, после да лъжат, означава, че няма как да стане това нещо. Дори в Министерството на правосъдието е противозаконно това нещо. И дори да използвате бивши войни с договори, бивши ченгета с договори до ДАНС и до Министерството на отбраната и вътрешно министерство, няма как да ми е номера, защото не може да лъжите. Това е де-факто. Аз реципрочно се само съзирам моето съобщение. Това е не само истина, но съм станал и жертва. Автоматично станат обвиняеми 4-то районно. Всички районни управления в София, плюс СДВР, вътрешно министерство, правосъдието, Министерство на отбраната в цяла България, Европейски съюз, Евразийски съюз, което се равнява за опити за убийство, моето като един такива общи случаи, 4 милиона е плана за територията на Европейския съюз, до 450 милиона човека, до военното, до полицията, до бившите настоящите нищо общо за Евразийския съюз и САЩ. Де факто, създаден съм дистанционно за пример за подражание само от хора, които са от държавата служители, видни личности, политически, не политически. Винаги ще кажете едни имена, където са за пример едни генерали, които пък добре съм се напълно по-юридически и с икономическо, регионално политическо и частично юридическо образование, което означава, че на точки съм прехвърлял 5 фамилии спрямо по численост и казуси в правосъдието и няма прошка. Това е единственият вариант да се правят ремонти с една такса 20-25, избирам си числото, измислям си го, 10-15 лева, не го осъзнавам мозъка им. Законодател няма бъдат закупчани, просто да спрат да се правят на интерес, дори да използват деца, да имат страхова невроза, няма никакъв смисъл. Става просто за обикновено обаждане, оплакване и ако по този начин го правите, вие така превъзпитавате останалото поколение по този начин, не го осъзнавам мозъка ви, не означава, че сте шизофреници или луди или артисти, или са правите на артисти, просто вие мозък, че не искате да видите, то не е тъжително дали някой ще да види. Просто в Google ще ме намерят сам прав. Това е. С територията на САЩ, Канада и САЩ, както и Нью-Йорк частично, с Южна Америка, ми е било манипулирано държание, като по изкуствен начин ми манипулираха и моето държание. А защо съм цитирал вулгарни обидни фрази, защо съм се изнервил и го правят нарочно. Няма значение какво е оправданието. 1 милиард, току-що бяха застраховани от мене, обаче плюс Южна Северна Америка, за разликата от 550 хиляди. Отговор за Виена в Австрия, няма как пък законодател ви от Австрия, пък да ме обтрепят. Плюс долу на 55 дни ще ме убиете вие. И за Европейския съюз няма спечеля нищо, просто ви показа как хващам 1 милиард. Никой не ме е дължен. Никой ми дължи абсолютно нищо. Просто не си правят ремонти. Това е. Но когато от сграда на сграда не си правят ремонти, то това
няма как и лудите да го насочват срещу мене това нещо, защото хващам и тях. Де-факто с квартал Иван Вазов, с кварталство, вижте, два района Лозен, така, 15 000 човека съм ги хванал. Това е. Спрямо лично мнение, като се противочат със себе си, любиха себе си. Това е. Но в IT сектора да тренираш разговор, докато работиш и водиш разговор със своя самоучител по-точно, или приятел, компютърни програма, програма, която се е превърнал в мъж или жена, по този начин, де-факто можеш е съвсем нормално дори по време на работа и тук в 2-3 часа. Относно да вдигате шум по изкуствен начин, няма как да мине като съм един, защото цялата доказателната форма е в прокуратурата. И отговор при мен. До 5 години обаче с обажданата се увеличава още 5-5-5-5 и де-факто аз няма живя повече от 100 години. Или по-малко. Това е. Благодаря за внимание.